Здравейте, мили хора! Това е първото видео, което правя през живота си. Естествено, предизвикателство за мен. Обаче получих такова вдъхновение и енергия и адреналин от Стояна, че се престраших да го направя. И какво искам да ви споделя в него? Току-що излизам от процедура на лазерна епилация, където ходя от години при една и съща жена. И винаги съм виждала жената висока, стройна, красива. Тя е над 50+, но е много естествена, запазена, носи вътрешна красота, която се отразява и на външния вид. Тя обаче това не го вижда. И какво направих аз днес? След като й направих комплимент, колко е хубава, свежа и колко добре изглежда, но не заради сезона, а защото винаги е било така, тя отхвърли моя комплимент и не го чу. И аз реших да й предложа вариант. За следващия път, който трябва да отида при нея, искам тя да ми напише 50 неща, които хората харесват в нея. Защо хората? Защото тя нищо не харесва в себе си. И не е казано, че трябва да се гледаме и оценяваме с външните очи и външните фактори, но нека да видим и какво виждат хората в нас, което ние не виждаме в тях. След това я помолих да застане в огледалото и да се попита, защо хората виждат еди си какво, еди си какво, еди си какво в мен, а аз не го виждам. След това и казах, че като отида при нея, ще искам да ми разкаже какво хората виждат в нея. Ще я наблюдавам какъв ентусиазъм изпитва, какво приема, какво отхвърля. Това, което отхвърля, ще я попитам дали не го е забелязвала в определени ситуации, да й се случва, а просто самата тя отново да го отхвърля, а то да е факт. И ще я накарам за нещата, които приема вече, като оценка за самата нея, да напише примерно 50 благодарности към себе си. Това е нещо, което съм учила при Стояна. В същото време е нещо, което лично съм изпробвала и работи страшно добре. И освен всичко останало, това е първото видео, което правя като домашна работа от новия курс, който записах. И сега в този ред на мисли мога да попитам и вас. Кои са 50 неща, които, примерно, хората харесват във вас? Може да питате, примерно, хора, които общуват, какво ги е впечатлило, кое е първото нещо, с което, примерно, сте ги привлекли, или пък какво непрекъснато ви казват, благодаря ти много, защото ми отделяш време, благодаря ти много, защото знам, че мога да разчитам на теб, или какво е това, за което хората ви благодарят, заради това, което хората ви харесват, заради това, което хората ви търсят. Помислете си, ако искате, ги напишете. И мисля, че това е една чудесна практика за повдигане на себеоценка, на самочувствие, на увереност и позитивно мислене. Толкова. Първото видео от мен. Чао!